Здравейте, днес ще си говорим за прогресивното натоварване и защо ще коментираме идеята как се гради мускул и защо това е важно. Извинявам се за специалните ефекти на клипа. Ще гледам да не съм много шарен, просто прозира през шторите слънцето. Може би е така. Забелязах също така в коментарите под моите клипчета, че има голямо объркване, особено сред младежите, каква е ролята на обема и каква е ролята на интензивността. И много хора имат грешното разбиране, че обема е единственото нещо, което има значение, когато градим мускул, като обема винаги е, ако не на последно място, то поне на второ. На първо място винаги е интензивността, сега ще ви обясня защо, но преди това искам нещо да кажа специално за дамите. Независимо дали вие сте Рони Колман, да кажем, или професионален културист, или пък една дама, която просто иска да се стегне и да влезе във форма, вие винаги трябва, за да постигнете тази цел, да стимулирате мускулен растеж до малка степен. Това не означава, че трябва да направите големи обемни мускули, но просто самия начин, по който нашето тяло функционира, ние винаги трябва да го стимулираме и резултата винаги ще включва различни нива на хипертрофия. Дори да тренираме за сила, ако сме начинаещи, пак ще имаме леко нарастване на мускулите. Разбира се, може да стимулира повече нарастване и по-малко, но реално принципът на прогресивно натоварване, който ще разгледам в това клипче, важи винаги, независимо кои сте вие, винаги когато стъпите в фитнеса, вас трябва да ви интересува принципа на прогресивно натоварване. Сега ще ви кажа какво означава той. Той започва от древния мит за Мило от Крутон, в който се казва, че Мило, който е бил борец, си е носил всеки ден върху раменете малко теле. С времето, с месеците, като телето е нараствало, накрая се е превърнал в един бик. Мило, тъй като всеки ден го е носил на раменете си, той прогресивно е станал по-як, по-силен и неговите мускули са станали и по-издръжливи. Какво означава това? Означава, че когато прилагаме прогресивно натоварване към нашата мускулна система, тя няма друг избор, освен да се адаптира. Разбира се, ако и оставим достатъчно време да се възстанови и хипервъзстанови, както и достатъчно ресурси, нашата система се адаптира и ние постепенно, чрез принципа на прогресивно натоварване, ставаме все по-силни, по-големи, по-бързи, по-издръжливи, в зависимост от това къде сме си насочили мускулната стимулация. Така че това в общи линии е принципа на прогресивно натоварване. Сега как се прилага на практика и защо хората бъркат обема с интензивността и изобщо поставят обема на първо място? Това е абсолютна грешка. Сега ще ви дам най-елементарния пример. Например, имаме субект А, който днес вдига 60 кг на лежанката, 5 серии по 10 повторения. Реално неговият обем колко ще бъде? 60 кг по 50 повторения или 3000 кг обем? Да кажем, че след няколко месеца или след една година същия този субект е станал по-силен поради една или друга причина, ако е следвал принципите на прогресивно натоварване и вече може да вдига 100 кг на лежанката, но той избира да прави 2 серии по 10 повторения или 5 серии по 4 повторения или 4 серии по 5 повторения, т.е. неговият обем ще бъде 2000 кг за тази тренировка. Кога ще стимулира той повече растеж? Разбира се, че във втория вариант, независимо, че имаме по-малко обем с 1000 кг, тъй като обективната интензивност или килограмите върху лоста са се покачили до такава степен, той във втория път винаги ще стимулира повече мускулен растеж и ще провокира по-голямо силово нарастване, защото интензивността е от значение. От друга страна, ако той беше избрал тези 60 кг в началото, първия пример, за 50 повторения да ги продължи, например да стигне след това 60 кг, по 100 повторения, примерно 10 серии по 10. След това по 150 повторения, 15 серии по 10, 20 серии по 10. Той евентуално, той в крайна сметка ще стигне до една точка, от която той няма да може да се възстановява и ще претренира. Тоест неговите възстановителни способности, неговия капацитет за възстановяване от интензивен физически стрес няма да може да смогне да отговори, да се възстанови от стимулацията, която той прилага. Тъй като не може да увеличаваме тренировъчния обем до безкрай. Сега, реално там, където вие се бъркате, е, че когато увеличавате интензивността, вие реално пак индиректно увеличавате тренировъчния обем. Тоест, ако субект А започне с 60 кг на лежанката 50 повторения и другата седмица направи 62 кг за 50 повторения, да, той увеличава своя тренировъчен обем, обаче този обем се увеличава в резултат на тренировъчната интензивност, от обективна гледна точка, която от 60 кг на лоста е станала 62 кг. Тоест, вие на първо място увеличавате тренировъчната интензивност, а не тренировъчния обем. Затова обема е величина, която е
тя е подпомагаща по отношение на интензивността, защото ако обема беше важен, ние щехме да правим днеска примерно 10 000 лицеви опори, след една седмица 20 000, след това 100 000 и ние щяхме, нищо друго нямаше да ни трябва, разбирате ли? В смисъл, щяхме да дигаме лоста на лежанката 20 кг за милиони повторения и с това да растем. Няма как. Разбира се, това са екстремни примери, но концепцията е най-съща. Така че каква е елементарната форма на прогресия? Сега ще ви дам една елементарна прогресия и периодизация. Например, днеска започвате, вдигате 100 кг на лежанката, 4 серии по 5. Почвате от това. Няма значение колко е тренировъчни обем. Следващата седмица на това упражнение правите 5 серии по 5. Ето, увеличавате тренировъчния обем, без да пипате 100 кг на лежанката. Следващата серия правите 6 серии по 5. Увеличавате тренировъчния обем. Това е принципа на прогресивно натоварване. След това, тъй като не е хубаво да увеличаваме до безкрай тренировъчния обем, може да се върнем, без да бараме интензивността, да направим 4 серии по 6, намаляваме тренировъчния обем, но пък разликата е, че самите серии ще бъдат по-дълги, съответно самата стимулация върху мускула, която прилагаме за единица време, ще бъде по-дълга и пак ще продължим да прогресираме. След това правим следващата седмица 5 серии по 6, 6 серии по 6, евентуално може да стигнем до 6 серии, 8 серии по 6 или пък 6 серии по 8, където аз бих винаги теглил чертата на всяко упражнение, след което се връщаме отново към интензивността след няколко седмици, качваме от 100 кг, минаваме на 102 или на 105 и се връщаме на 4 серии по 5 или на 4 серии по 6. Следващите няколко седмици отново правим 4 серии по 6, 5 серии по 6, 6 серии по 6, 7 серии по 6, 8 серии по 6, връщаме се на 4 серии по 6 или 4 серии по 5, качваме на 107 кг или на 110 кг. И това реално представлява принципа на прогресивно натоварване. Разбира се, вие може да направите с серии, може да направите с повторения за серия, но това са методи, които увеличават обема, които не може да се прилагат до безкрай. Тоест, реално, ако не искате да претренирате и ако искате с години да поддържате напредъка си, вие в някаква точка от вашето фитнес развитие ще трябва да покачите интензивността и да намалите обема, след което пак да го увеличите, пак да го намалявате. Това е елементарна прогресия. Другото нещо, което иска да кажа е, че всички тези клипове и всички тези ютубери, които казват винаги трябва да напредвате, всяка тренировка трябва да дигате по-тежко, повече обем. Няма такова животно, това няма как да стане. В смисъл, вие може да стигнете до един период, където всяка седмица да прогресирате, но реално ще стигнете едно ниво на напредналост или ще станете напреднали и тогава, примерно, ще може да си позволите само 2-3 седмици, където да имате прогрес, след което ще трябва или да спрете за една седмица, или да направите дело от още 1-2 седмици, да намалите и интензивността, и обема, за да позволите на вашето тяло да навакса, след което още 3 седмици да постигате прогрес, след това още дело от. И накрая, реално, ако сте натурални, ще спрете почти на цяло да правите прогрес и ще трябва да направите избор. Или да се изберете едно ниво на интензивност и на тренировъчен обем, което ви позволява да се възстановявате, да спазвате стриктна диета, за да може да се изчистите и да си живеете живота нормално. Или истината е, че трябва да посегнете към забранените субстанции. Аз не ви съветвам да го правите това, но просто ако трябва да сме честни, това е действителността. Тоест, ако си натурален, не може да постигаш прогрес абсолютно всяка седмица в продължение на 10 години, например, и от една гледна точка никога няма да стигнеш резултатите на хората, които взимат препарати. Не казвам, че трябва да ги правите тези неща, казвам просто, че това е истината и понякога трябва да се приеме тази истина. Знам, че много от вас сте начинаещи във фитнеса, не са ви ясни някои неща. Не казвам, че трябва да се ползват какви ли не забранени препарати, но хубаво е тази илюзия, че може да прогресираш. В смисъл, ти ако почнеш с 60 кг на лежанката и всяка седмица в продължение на 5-7 години добавяш по 2 кг или си увеличаваш сериите и добавяш още килограми и добавяш още серии, няма как. В смисъл, ти след 10-20 години трябва да си шампион по всички дисциплини, ако така работи човешкото тяло. Не може винаги да увеличаваме натоварването всяка седмица. Това е, което исках да кажа. Надявам се, не съм разбран погрешно.
Както винаги, ако съм ви харесал, харесайте клипа, споделете с приятели, защото това за мен е много важно. Ако имате въпроси, под коментарите ги задавайте, пишете на aggressivefit@gmail.com. Участвайте в томбулата за книгите, защото виждам, че имаше много желаящи за тази томбула, които като разбраха, че трябва да напишат за какво са благодарни и се отказаха. Така че малко по-сериозно там ви призовавам и чао до следващия път.